Продължаваме с сглобяването на нощната ни лампа. Всичко започва с изчистване на първоначалните висулки с горелка. Трябва да се изгори всичко, да се изчисти, за да няма визуални дефекти. По принцип, филамента, когато е сух, висулките са много малко незабележими, но винаги се получават, зато е хубаво да имате под ръка на горелка, която ви помага много. Така, това е самото тяло на светещата част на нощната лампа. Това е базата, дето ще седи на земята и на нея ще е монтирана фасунката. Тук имаме за изчистване на доста количество супорти. Това е най-интересната част от целия процес и най-любимата на всички, които принтират с 3D принтери. Голям релакс. Ако всичко е направено като хората, супортите излизат почти на едри големи парчета и местата, където са залепнали, са идеално чисти. Както виждате тук в случая. Така, тук имаме част с резва, която трябва също да се изчисти. Номера е да се хване един чист ръб и вече всичко започва по-лесно да пада. Ето. Всичко е, качеството е перфектно. Лъщи, лъскаво
Когато филамента е сух, всичко става перфектно. Ето. Ето това трябва да се получи. Разколки и такива проблемни места се минават с горилката и веднага цвета се възстановява. Но в случая той няма да я видим. Това е гайката за стягане на светещата част към базата. И хоп! Изчистен, перфектно, лъскал. И сега дойде момента да сгубим лампата. Сега първо започваме с базата, фасунката, кабелчето заедно с ключето и тази фасунка, която отделно се купува в България и се монтира с клипси вътре. Имаме две гайки. Така, вкарва се вътре в отвора. С втората гайка се притяга. Така. Това е добре. Готово. Притискаме кабела в канала. Слагаме капачката, която сме изработили. Тя е с натяг и се натиска хубаво. И добре прикрепен към основата. Сега може да сложим лепенки отдолу, за да не се хлъзга лампата ни на бюрото. Ще сложа 4. Така, силиконови. Не. 3 ще направим, за да сме симетрично разположени. Така.
Така, вече лампата ни ще е стабилна и няма захлъска. На базата сме предвидели два чопа, които като сложим горната част, точно застопоряват вълничките от базата на горната част да съвпадат. Така. Наместваме на чопчетата. Така. И слагаме голямата гайка да притегнем. Така, всичко е стегнато, готово. Дойде момента да сложим крушката ни. Така, и хоп, лампата ни е готова, сглобена. И сега ще направим видео и снимки с готовия продукт, да видим как свети, дали се е получило добре.